Здравейте, казвам се Васил и се занимавам с компютърни мрежи и клауд технологии. Освен това съм и водещ на курса Computer Networking Fundamentals. В този курс ще разгледаме подробно основни концепции, понятия и принципи. Ще започнем с IP адреси, MAC адреси, двоична и 16-тична бройна система, VLAN-и, Spanning Tree протокол, статично и динамично ротиране и много други. Ще имаме много практика и освен това партньор на курса е NET1, което ще ни позволи да видим много по-интересни демонстрации и най-добрите от вас ще имат възможността за стаж и работа в компанията. Ако вие сте начинащи или пък имате базови знания, които искате да надградите, очаквам ви в курса Computer Networking Fundamentals.